Ниско, ниско. Смай ниско. Мишо, ниско. Така. Няма се изправиш. Той изправи... Видя ли какво стана? Само като се изправи. Ниско, ниско. Разкъсвай. Ниско и разкъсвай. И ти влизай. Дай. Добре. Ниско, ниско. Разкъсвай. Спро! Души бе. Вземи гърба, какво чакаш? Някои хора трябва да спрат да се борят на земя, да понаучат стойката. Каква ти е ползата от земята, като стойката ти куца? Ниско, Мишка, ниско. Хайде, атакувай. Атакувай краката. Добре. Супер. Това беше хубаво. Пробвай. Ниско, разкъсай. Не му се връзвай горе, бе. Той е нагребана сега. Спрол. Така. Спрол. Така. Вземай гърба, бе. Вземай гърба. Какво си?